Снимаме и снимаме. Здравейте! Как сте? Днес искам да ви покажа про уменията си на Агарио. Тук съм си кръстил кода. Тук малко лагва, защото сървърите на играта са си дня. Защото паканите сървъри на играта са шитня. Тук съм до рутера, бърз Wi-Fi, седе плащам. Ола, тя личка. Майка ти теба! Не реши kako се беше кликнал и не беше изял да малко. Левел съм. Аз от много време не съм играл играта. Ако бях играл тогава до сега, май да съм с левел 100. Но аз от доста време я диткам Агар Прото. Не Агар Прото, Агарио, извинявайте. Защото има една игра Агар Про и леко объркващо. И усещам как на стримчета махи обид. Шамало! По принцип тия умения са много готски, аз по принцип ги правя с сплитвам някакви по мене и не мога да ми изяде, аз съм на 2 и почвам да си фидвам топчето, по което се спидвам. Фидвам си го, изяждам го и почвам да си фидвам там. Ой, сега май нямам как да ви го покажа. О, бичус! Трето място! Снимаме ли? Който иска да го бъде мачка да си казва. За този трик ти говоря. За този трик ви говоря. Лайк, аз си се съедина. Take off your clothes, blow up the fire. Don't be so shy. You're right, you're. Нищо. Постигнахме целта си. Постигнахме целта си, още в първи епизод влезнахме в топа. Не знам
Но не там много глупаво решение, но... Кажете, ако искате и на стрипчета да я цъкам. Сега се мина от тук. О, храна. Това аз бях направил тут на Слидър, но осъзнах, че няма смисъл да... О, това... Про го изяда. И осъзнах, че няма смисъл да правя клип на Слидър, като ще правя... Като първо трябва да кача клип на Агарио. Но... После се доумих и качих и сега си мисля да го кача този клип веднага. Агариото... О! Не! Левел 100. Е, такъв щях да бъда. Последна игра. Ахай се. Ей! Мамдеба. Добре, хора. Това ще бъде всичко за този клип. Това ще бъде всичко за този клип. Ако ви е харесал, дайте лайк. Ако искате още клипове на gar.io да видите как дали ще успея да попадна в топ или ще рейджна. И здравейте, това е